Насреща на 24 май, най-българския ден, доктор Бошкалова, как го усещате? В моите спомени това е музика, това са усмивки, слънце, празнично настроение. Наистина един от най-хубавите празници в България, поради факта, че това докосва нашето самочувствие, нашата гордост национална и това, че както се пее в песента, сме дали нещо на света, а то никак не е малко. Жали си я за манифестациите, онази стройна, хубава наредба, която ни дава усещането за принадлежност. Може би целият град в музика, да. В празнично облечени хора, в настроение, в усмивки. Незаменимо е. И наистина е невероятно с тази зеленина, пролетна. Не знам, 24 май като че ли наистина е най-хубавия български празник. Раждане. Как ще говорим сега за зъбно здраве и за българите да съвместим едното с другото? Какво да отличим, що касае българите? Скоро в един разговор с психолог тя каза, каквото и да говорят моите сънародници българи, да знаете, че работейки по света съм си дала сметка, че българите имат здрава психика. Можете ли да кажете същото за зъбното здраве, що касае българите? Да, сигурно имат много здрава психика, защото могат да се докарат до такова състояние, което понякога е ужасно. Да изтърпят всички болки, всички неудобства, поради примерно това, че се страхуват, имат някакви наследени страхове. Откъде идват тези страхове? Детството обикновено, от това, че някой ти е споделил негов проблем. И вместо да потърсиш начин това да бъде решено, да си търпиш всичко, наистина понякога се очудвам, но все пак хора сме и разбираемо е. Това, което правим и лично аз е, че искаме да бъдем полезни по този начин. Хората да се почувстват на място, да се почувстват, че са разбрани, че са обезболени. За обезболяването задължително и даже за пациенти, които имат страхове и много трудно ги превъзмогват, сме предложили обслужване под пълна анестезия. Те да не чуват шумове, да не си спомнят нищо, и да могат, и даже като минат този етап, след това с много по-голяма лекота отново пристъпват към кабинета и след това стават добри пациенти. Да, за просто преодоляват го по някакъв начин този страх, защото страха е нещо, което той не може да бъде просто е така с една крачка преодолян. И когато премине това, което най-много е притеснявало човека, и той разбира, че не е нещо, кой знае какво, и след това се отпуска. Даже с децата, с които работим... Щях да питам, за децата какво е специфично? Имаме наблюдение, че след работата под анестезия, когато идват в практиката, те са спокойни, нямат вече болка и с удоволствие, даже мога да кажа, някои от тях пристъпват към по-нататъчно лечение нормално. Което е много сериозно постижение. Имате прекрасна атмосфера за децата, имате си и детска стая, където предразполагате това, те да погледнат с по-различен поглед и по-симпатично към това, което предстои. С какво се пак да отличим дечицата днес като зъбно здраве? Мога да кажа следното. Здравето на децата към момента е оставено предимно в ръцете на техните родители, защото такава е системата. Когато преди промените много години по-рано беше организирано и някакси по-структурирано, не че е било идеално в никакъв случай, но към днешна дата имаше някакъв ред в това, но ако днес родителя не прояви ангажимент, няма кой да го направи. Дори да има програми, както е програмата за силонизация или някакви безплатни прегледи, просто по някакъв повод, нещо организирано, ако родителя няма инициатива да си заведе детето, когато то е зависимо от него, това няма как да се случи. Но все пак си мисля, като цяло имаме голяма крачка напред. Не мога да кажа, че хората са безхаберни и безхаберни. Искат да лекуват децата си като цяло. Понякога не са много, не знам точно дума, како кажа, адекватни, да не си изтълкуват неадекватни, но някак си, може би нямат цялата информация. Да, какво да знаят родителите? Нека така идват пациенти, примерно, които са ходили някъде, лекували си децата,
но се е получило негативиране. Нещо се е случило в практиката по време на лечебния процес и след това, като дойдат, те са наплашени или нещо ги е заболяло и са силно негативирани. За да преодолеем това нещо, ни са необходими в пъти по-големи усилия. Понякога се пристъпваме към работа под анестезия, ако не можем да го преодолеем. Работа с психолог преди това. Задължително, защото нашата цел е по нормален начин да се обслужват децата. Като заболечение. Но питам родителите в този случай, как си избрахте къде да отидете? И много често ми казват, ние където ходим да се лекуваме и там водим и детето. Ето преди този човек, който ви лекува колегата, той има ли възможност да работи с деца, има ли подход? Не знаят. Друг път ги питам, откъде взехте информация? В интернет, някой ми излезе там на първо място, като специалист, той въобще изобщо не е специалист по работа с деца, просто обича да си работи с деца. Това изисква специална подготовка от самите лекари по дентална медицина. И ние сега, искам да го споделя, сме база за специализация, така с гордост мога да го кажа. Първо се акредитирахме като база към Пловдивския университет по детска дентална медицина. В момента имаме двама души, които специализират. Единият е член на нашия екип, другата колежка не е от Стара Загора, но това е една прекрасна възможност младите хора да могат наистина целенасочено, усърдно да работят в посока към това, което искат да специализират. И от може би 2 седмици и имаме акредитация по още 4 специалности. Тоест при нас могат да специализират зъболекари, колеги по дентална медицина, които искат да специализират ортопедия, както се казва, протетична дентална медицина, орална хирургия, ортодонтия. Това е за изправяне на зъбките, да плъсна пред зрителите. И също по-оперативно заболечение и ендодонтия. Това е лечение на кариесите и на... благодаря. И на каналите на зъбките. Това всичко е една прекрасна възможност да се специализира. И това може да бъде на държавен прием, т.е. с държавна поръчка, където нищо не плаща специализанта, точно обратното. Държавата му дава 2 минимални работни заплати плюс осигуровки и втори вариант да бъде платено, което също не е нещо много, бих казала, натоварващо финансово. И тогава, когато колегите искат да работят, да се върна на темата с децата, защото тя е много болезнена, наистина да бъдат подготвени, защото не е въпросът просто да направиш зъбчето. Не, че те няма да го направят, но си има стъпки, които трябва да бъдат минати преди да се прави нещо на дете. И там това е много специфично, както и лечението на млечни зъби и на постоянни зъби с незавършено кореново развитие, независимо, че това е включено в общия пакет, изисква по-специална грижа. Специфично като лечение. По-специфично е като лечение в професионален план. И не казвам, че колегите няма да го направят. Със сигурност много от тях, които се интересуват, които са надграждали, имат желание, могат да го направят по добър начин. Но не винаги успяват да предразположат детето, точно така, което е да организират родителя. важно. Защото при нас това, което изискваме е първо родителя да дойде на посещение, да му обясним как той да се подготви за тая среща, как да подготви детето, а не просто да дойдат, да чакат да го заболи и вече, когато има болка, всеки от нас да е негативен. Да се дадем сметка, че това, което се залага, е предпоставка за здравето на зъбите за цял живот. Тоест, това, което изграждаш като отношение към тази болка и отношение към специалиста, който да терапевтира това. Да, и ако мога да добавя всъщност здравеопазването, това са и образованието, това са ключови моменти като национални приоритети. Това е част от цялата стратегия на една държава да бъде устойчива. Защото ако това не е наред, нищо не е наред. Това е абсолютно задължително. Виждате, че тези 2 сфери, за съжаление, независимо от всички промени, които се правят, все още имат много нужда от надграждане.
За вашите добри дела ще говорим, освен всичко, което изговорихме до момента, отчитам точно по този начин. След малко ще видим и една ваша активност, свързана с това да се включите за доброто самочувствие, за доброто здраве на едно дете. Това е от защитените жилища, да. Където децата са с по-специфични нужди да. и имат нужда от подкрепа, а пък ние искахме да изберем дете, младеж, който сега ще бъде в най-хубавия си празник, неговото завършване на училище. Той вече става по-зрял човек и да му помогнем в това да бъде и по-обгрижен по отношение на и мотивиран да се посвети и на денталното си здраве. Защото това изисква и посвещение, да знаеш, че трябва да го направиш, че има някакви възможности, как да се погрижиш в годините. И това е една хубава възраст. До момента не е било обгрижено детето, но мисля, че сега ще... Не сте закъсняли. Да, ще бъде една добра възможност. Да. Ние ще го изгледаме и съответно се разбрахме и че ще проследим и завършването на целият проект, да кажем, по завлечението, защото стана ясно, че и за всички е известно това, че е нужно време, за да се завърши целият планиран цикъл на възстановяване на всичко, което е добре да се възстанови, да се подкрепи и да се разкраси. Павлин е избора ни за това да направим една социална дейност, едно социално предприемачество. То при нас така сме решили да бъде една поредица от такива дейности, но във връзка с неговото завършване, с абитуриентския му бал, бихме искали да подарим една зъбна грижа. И тази зъбна грижа да бъде свързана и с образование по отношение на зъбите, така да се образова малко как да се грижи, как да ги поддържа. Знаете, че това е доста дефицитно в наше време. Не, че по медиите няма достатъчно информация, но като че ли съм забелязала, тя преминава покрай нас и понякога даже ние я чуваме. А той е един млад човек, който определено има нужда от малко по-сериозна грижа и внимание. Той си има всички зъби, те са хубави, млади, но имаше нужда от почистване на зъбния камък, на обгрижване на венците, кариеси, които ние направихме до тук. Сега ще поработим малко с лазер, за да стимулираме венците. Това е при нас една рутинна практика с високо енергиен ербиояк лазер, който оздравява допълнително венците, като унищожава микроорганизмите и дава възможност тъканите да се регенерират и да се поддържат за известно време в много добра кондиция. По отношение на неговия абитуриентски бал, няма да успеем да подредим зъбите и да свършим всичко до край, но сме решили едно избелване да направим, което да бъде така по-блестяща, да бъде усмивката му. А пък след това вече, като мине събитието, ще продължим с ортодонско лечение, което ще бъде един много сериозен подарък от нас. Това ли е комплекта за избелване? Да, това е комплекта за избелване. Той е с 16% карбамиден пероксид и много леко и нежно вкъщи с намазване на зъбките и с облъчване с една LED лампа се получава за определено време това избелване. От опит го казвам. Да, и наистина се струва. Така мисля, че ще се получи един добър, хубав резултат и една блестяща усмивка за неговия празник. Да, това всъщност е за теб. Да. А по отношение на ортодонското лечение, това е нещо, което повечето млади хора имат нужда да направите, а и не само толкова млади. А защо така се получава? Или просто вниманието е към това, не че преди не сме имали нужда, но не се е прилагало толкова често, да кажем. Да, точно така. Преди години, поне когато аз бях дете, това още изобщо не беше толкова голям проблем. Някак си имаш си криви зъби, много си хубав така с кривите зъбки. Имаш прави късмет. Да, имаш правия късмет. Обаче, понякога, когато на един родител, да кажем, зъбите са по-едри, на другия челюстта по-малка или има наследствени
особености, не е много хармонично съчетаването на зъбите при захапване и това, ако в някакъв момент е симпатично, с годините дава проблеми. И тези проблеми са свързани с нарушаване на правилното срещане на зъбите, увреждане на зъбодържащия апарат на пародонта, получават се джобове, там се съдържа храна, инфекция се наслагва с времето и обикновено в по-напреднала възраст се стига до загуба на зъби, понякога до неправилно изтриване на зъбите, вече когато човек мине в по-напреднала възраст. И защото образието е нормално, но когато е хармонично, не е толкова дразнещо, а когато е неправилно срещането, са по-сериозни проблемите. Да си кажем, че не е само естетика и не е не е само естетика, в никакъв случай. Ние искаме да му го направим не за естетика, защото той ако си усмихне, мисля, че няма кой да каже нещо. Ми хубаво се изглеждат зъбите, но те са скупчени зъбите, имат стеснени са челюстите, мадреците са вече пробили и ще трябва да се освободи място, евентуално чрез екстракция на мадреци и да се подредят зъбите в хубави дъги, да може с годините той да има устойчивост на денталното здраве, разбира се, и като го поддържа. Ортодонтията, освен при млади хора, е днес проблеми при възрастните, именно поради тези причини, които казах, и е така доста застъпена при нас възрастовата ортодонтия. Преди да предприемем естетика, естетични възстановявания, вместо да има изпиляване на тъкани, голямо отнемане, много по-добре е да се подредят предварително зъбите и след това да се протезират. Дали това ще бъде с керамични фасети, с корони, с бондинг, композите, няма значение. Като изключително важно е да се знае, ако човек вече е предприел някакво протезиране в годините, по-трудно става предвижване. Даже понякога е невъзможно. Но оздравява се също и пародонта. Когато леко се предвижат зъбите, се стимулира костта и е възможно това да доведе до подобряване на гингивалното здраве, защото костта се подобрява. Разбира се, трябва да се има предвид, че трябва да има достатъчно количество витамин D, калций, да имаме правилно хранене, да сме на чист въздух, да поддържаме въобще цялостното си здраве, освен денталното. Ти усещаш ли го това като принос към твоето по-добро самочувствие? Да. Много често пациентите преди да направят хигиена, например, не могат да усетят и смятат, че там като си мият вкъщи зъбите с четка, ако ползват вода или интердентални четки, конци, всичко е наред. Ти намери ли разлика след почистването на зъбния камък, след тази хигиена, както ние казваме? Някакво така различно усещане? Да, по-точно усетих, защото буквално след всичко, което стана, буквално си ги чувствам зъбици по-хубаво и си ги... По-свежи може би? Да, по-леко, по-свежо, и аз от опит казвам как се усеща това като процедура. И наистина, като го мине човек, тогава може да го прецени, защото преди това няма как. И също е много важно за хората, използвам случая да спомена, при него не е толкова фатално, но при пациентите с годините имат нужда и от дълбоко почистване, вече в по-голяма дълбочина, когато има по корените задържан зъбен камък с годините, когато не е почиствано в дълбочина. И след като се направи и такова почистване, наистина се стабилизират много добре тъканите. Безспорно, вашият принос е качествен, с годен случай и аз да спомена, защото след гостуването в Зона Здраве в моето предаване, оттам нататък направих ред неща, свързани с зъбното здраве. Така че това, ако си го направим регулярно, знам, че ще бъде безкрайно полезно на хората, на млади, и подрастващи, и пораснали, и всички възрастови. Да кажа, ние имаме една такава услуга, напомняне, защото хората наистина забравят, просто влечени в ежедневните грижи. И им изпращаме СМС и съответно напомняме на еди коя дата трябва да дойдете, да си профилактирате. Да поддържате хигиената и хората да се сетят. И ти ще получиш. Добре, сега ще направите ли нещо, което можем да видим, да снимаме?
Да, след хигиената, след лекуването на кариесите, искам днес да му направя стимулиране на тъканите с високоенергиен лазер. Днес ще направим обработка на меките тъкани с Erbium YAG лазер. Това е обработка на венците с лазерна светлина. Тя има свойството да обеззарази полето, унищожава микроорганизми, остатъчни хранителни остатъци, изчиства и стимулира тъканите към регенерация. Всъщност лазерната светлина има няколко различни действия, но ще използваме основно тези двете. Тя извършва и така наречената биостимулация в дълбочина, която води до регенерация не само на мястото, където обработваме, но въобще и на всички околни тъкани. Затова след такава обработка има едно усещане за оздравяване, за стягане на тъканите, за лекота и искаме да допълним хигиената, която направихме с тази обработка. После избелване пушиш ли? Да. После избелване и ще очакваме да снимаме. Не съм разбрала, че пуши, защото първото нещо, което щях да направя е да забраня, не да забраня, аз не мога да забраня, да препоръчам, да не го прави и това не е заради това, че ще си, да кажем, отцвети зъбите, заради това, че в самите цигари има много вещества, които не само, да не говорим как увреждат общо здраве, няма да го коментирам, то е ясно, много коментирано. Орално, само колко поражения има. Но съм, виждала пациенти с, не знам, от тези електронни цигари, някакви разтвори им слагат, аромати, някакви вещества, до лудост, доведени поради болка в зъби. Аз това за първи път го видях, не зная какви са тези вещества, но за мен беше много странен този факт, но много видях с очите си. При превишаване на определена доза, как се получава изключително силно увреждане. Още една причина да не пушиш. Аз помня, когато гостувахте последния път и пореден в здравното предаване, казахте за една дама, която е отказала цигарите. Не една, вече имаме повече. И те са, толкова съм щастлива това да го споделя, защото тези жени са всъщност, макар че и мъже имаме, които предприеха стъпки, но при тях беше толкова, как да кажа, думата не мога да намеря направо, като такава промяна, такава трансформация, да, точно трансформация, че за мен беше, право като я видях едната, не можах да я позная. Тя беше спряла да пуши, беше отслабнала 30 кг, беше добила съвсем друго излъчване. Да. Някаква светлина сякаш имаше от нея и тя каза, аз си промених просто живота. Браво. Това, което тук говорихме и аз мислих по него, ме провокира да започна да променям себе си. И тя промяната не е само с денталното здраве, тя е въобще цялостно като личност се променяш. Говорихме и за теб. Благодарим сърдечно за тази социална дейност, редом с всички други неща, които вършите. Стана ясно и възможности, които давате нови на младите специалисти. Как ще завършим? Да се погрижиш за себе си, да се сложиш себе си като приоритет е един малък празник. Това е израз на обичта към себе си и към другите. Защото ако ние не сме здрави, ако ние изглеждаме добре, ако не може да бъдем полезни за себе си и за близките си и за всичко, което правим като дейности, ние няма да бъдем щастливи. И аз обикновено обичам да завършвам с това, че хората искат да бъдат здрави
искат да бъдат красиви, искат да бъдат щастливи. И няма как това да се случи, ако не тръгнем с тези малки стъпки от себе си. И оттам да стигнем до по-голямото. Защото ако обичаме себе си, ще обичаме и другите.